Плажът на бившия къмпинг Оазис край царевското село Лозенец е разкопан до неузнаваемост. Багери са издълбали южната част на плажа и са променили коритото на река Потурнашка, която минава оттам. В резултат на изкопните работи са започнали с свлачищни процеси. Багерите са унищожили и дюните на плажа. За незаконните дейности съобщиха еколози, които са засекли машините да дълбаят в почивните дни през нощта. Екоинспекцията в Бургас направи проверка и потвърди нарушението. В долната част коритото на реката е прекъснато и е направено ново трасе, което минава през Чуша и Мод, Плазневица, която е изключително държавна собственост. Според инспекторите, изкупните дейности са нарушили екоравновесието в района, а промяната на коритото на реката може да доведе до наводнения. От община Царево, в чиято територия попада бившият къмпинг, отрекоха да са издавали разрешително за строеж на мястото. За сега не сме събрали никакви доказателства кой го е извършил това нещо. И както често се случва, повечето неща по българското Черноморие се случват или през нощта, или в събота и неделя. От общината уточниха, че около 20 фирми са купили терени и са заявили инвестиционни намерения за строеж на територията на бившия къмпинг. За незаконните действия са уведомени Министерствата на екологията и на регионалното развитие и благоустройството, както и прокуратурата.